Здравейте! Казвам се Пепи Димитрова и имам удоволствието да бъда модератор на последния във времето панел на Барек 2020. Казвам последния във времето, което означава, че ще продължим около 3 часа. Подгответе се, шегувам се. Ще бъдем около час и половина, наистина малко по-дълго заради броя на панелистите. От сутринта чухме прогнози, чухме очаквания, чухме песимистични в по-малка час и много оптимистични, разбира се, анализи от експертите по отношение на различните сегменти на пазара на недвижими имоти, не само в България, Европа и по света. В момента се намираме в панела на бъдещето. Ще си говорим за PropTech, технологиите, които ще направят средата още по-добра, благодарение на които ще постигнем трансформацията такава, каквато я искаме, такава, каквато я мечтаем, и за по-добро, въпреки че COVID ни изненада. Той пък по един или друг начин се явява и катализатор на част от процесите, които бяха стартирали по-рано, а сега просто нямаме избор да не продължим. Колеги, привети на всички експерти, специалисти и колеги онлайн. Систех България представлявам. Това е екип, който вече 25 години работи всеки ден и всяка минута с 50 човека на ниво нови технологии, изкуствен интелект, интелигентни функции. Това, което видяхме в последно време, е разпознаване на лица, термокамери, броене на посетители, начин критичните параметри на сградите, като най-вече здравето и безопасността на хората, да ги опазим, да ги гарантираме. От март месец много сериозно работим с тях. Над 500 фирми обучихме, така че днешния панел ще бъде много интересен по отношение на това какво се крие в една сграда и как тя всъщност може да има менталитета на човек и да реагира като такъв. Надявам се, че се получи страхотна дискусия. Знам, че малко клиширан ще ви прозвучи моят първи въпрос, но който има желание да отговори. COVID беше нещо, което ви стресна или нещо, което ви даде пуш, за да напреднете в някои решения, които са ви стояли така по-въгъла, всъщност като нещо страшно и негативно или по-скоро като възможност разглеждате тази криза? Аз си записвам междувременно. Ние тук хардуерно-софтуерната група, която доставя и вгражда новите технологии вътре в сградите. Три неща. Първо, инвестицията в съвременни интелигентни сградни технологии, като видеонаблюдение, домофони, биометричен контрол на достъп, управление на работното време, превенция, мониторинг, контрол, не е разход. Когато ви зададат една фактура, тя се заприходява, отбивате ДДС-то, амортизирате ги с течение на времето, това е ваша инвестиция, не е разход, това е повишаване стойността на обекта и в пъти сигурността на хората, които са там или които посещават това място. Второто нещо, което е в момента. Аз смятам, че изкачването на стъпала, което е поредната преграда пред нас, както е, окей, COVID, миналата година беше грип, преди това беше нещо друго, преди това беше финансовата криза, на мен това ми е петата криза. И на петата криза вече се научих много бързо да си организирам работата, екипите, доставчиците, така че да отиваме next level и да подаваме ръка. Ние сме дистрибуторите на знания, на технологии, на ноу-хау, на иновации. Наше е задължението, информацията и възможностите да стигнат до инвеститора, до крайния клиент. И ние сме посредника, ние сме лепилото, което съединява технологията, миналото и бъдещето днес. Наша отговорност е наистина да обясним на инвеститорите, че първо, технологиите преживяха фантастично развитие в последните 6 месеца. Аз трябва да ви кажа, че такава добавена стойност през живота си не съм виждал. 2015 година правим презентация при всички банки в България. Им казваме, ето ви детекция на лица с маски. Ето ви аудиодетекция. Ако стане ви вик, крясък, скандал, пуш нотификация, веднага управляваш кризна ситуация. Ето ви начин за управление на опашки, ако хора се наредят на опашки. Ето ви начин за броене на посетители, което дава възможност наистина за страхотен бизнес интелидженс и начин за управление на кризи. Някои от тях го последваха. Магазини за скъпи бижута, часовници, производствата и март месец става цялата тая работа. Всички сме големи параноици на лицево разпознаване. Мисля, страшно нещо е, но изведнъж се оказва, че системите за броене на посетители, които служат бизнес интелидженс, могат да казват не в обекта днес са минали 250 или 300 човека, а не може да има повече от 8. Тоест има двойна функция, която остава. Това е future-proof решение, което има добавена стойност дори и в момента. Ако го имплементираш, то остава в бъдещето.
разпознаване на лица без маски. Всяка година се случва. Хора, знаете ли, че 10% от населението всяка година се разболява от грип? 125 лева на ден на всеки работодател му струва един служител да не е на работа, защото работодателят плаща първите 3 дни. И ако започнем да измерваме решенията в болнични дни, можем да се окажем в такава ситуация, че да съжаляваме, че не сме го въвели преди няколко години. А по същия начин с аудионотификациите. В момента, където и да възникне спор или вик или крясък, това е три пъти по-тежка криза от преди. И страхотната новина е, че тези функции вече са вградени почти безплатно в системите, които се интегрират в сградите. Което е, това трябва да стигне до инвеститора. Той трябва да го разбере, да го знае, да му се обясни. И като се подходи индивидуално, резултата определено се получава, защото всяка една сграда си има ID, не само адрес. Тя си има собствения живот, който трябва да живее и функциите, които да изпълнява. Аз тук обаче започнах се замислям. Не ми харесва какво се превръща с човека, когато стане обект на PropTech решения. Защото изведнъж тук по веригата си представих, ако аз съм този потребител, вие ме разчитате с маска, без маска, преброявате ме, класифицирате ме, знаете ми доходите. Всъщност, хайде да поговорим за това. Има много информация при вас. Как се подсигуряване, да, каква е сигурността на тази информация? Разбира се, отдавна имаме онлайн банкиране, там се борави с много по-специфична информация, но и при вас най-вероятно е необходимо някакво ниво на сигурност и то доста високо. Споделете със своите потенциални потребители как всъщност управлявате сигурността на информацията. За решенията, които влизат на пазара, мисля, че никой вече не смее да си мисли, че ще бъдат извън GDPR регулациите. Те са адски тежки. Тъй като много чувствителна тема е лицевото разпознаване, ще ви дам няколко примера. Вие имате сграда, тази сграда е с инсталирано лицево разпознаване за персонала, който да идва на работа и нищо да не пипа, например, да не докосва. Тъчлес, окей. Аз работя в тази фирма, в ТРЗ има всичко, лична карта, документи, адреси, телефони, включително и как изглеждам, кой ми е адресът. Какъв семейен статус имам, какви са ми приходите. Въобще не мисля, че някаква информация липсва. По отношение на лицевото разпознаване на хора, които влизат в една сграда, правете разлика между детекция и разпознаване. Значи да детектваш, че едно лице е без маска и да кажеш това е Иван. Са две различни неща. Когато става въпрос да направим детекция на лицето без или с маска, тогава ние правим само детекция, не остава запис, а ако остава, то е спрямо регулациите и той се прави в територията на обекта, физически вътре, а не на улицата, където това е абсурд да стане. Мисля, всички го знаеме. Така че всички много добре се съобразяваме и ние много се съобразяваме, когато ги проектираме тези системи, защото некомпетентното проектиране определено е заплаха за инвеститора. Бързото аматьорско изпълнение може да доведе до много неприятни административни последици на човек, който наистина има голямото желание да направи нещо много добро и сам да си навреди. Така че заради това, когато предоставяш една технология, трябва да я предоставяш заедно с цялото ноу-хау, с целият трансфер на знания, включително и проектирането и експлоатация и целият жизнен цикъл на продукт и решението до следващия етап, до неговия апдейт, апгрейд и продължаване на живота на системата. Едно проучване глобално на Кушман Уелкфорд показа, то се появи тези дни, 55% от хората, работещи в къщи, нямат усещане за стойност, което е много важно. 48% нямат усещане, че учат нови неща през периода, в който са в home office. Така че със сигурност потребностите са дори повече емоционални към завръщането, отколкото чисто практически. Вие търсите ли решения на емоционални проблеми всъщност? Има ли някои от решенията, които отговарят на по-скоро не практични нужди, колкото по-скоро да емоционални? Да направим разлика. Когато беше първия локдаун, нека така да го кажем, март-май, той беше сравнително лек като щета и много внезапен. Хората, наистина, служителите, всички ние сме хора, така реагираха с много голямо чувство на стрес, но поради силната екипност, екипите бяха запазени. Мисля, че няма компания, която да се е разделила особено от дългосрочните играчи на пазара с чувствителна част от нейни екипи. И без това хората не стигат. Втората част беше очаквана и много груба.
Първият съвет за екипа на Систем България, който аз им дадох, е: запазете си отношенията, колегиалността, етиката, поведението. Бъдете спокойни, честни, открити и дружелюбни. През това се преминава и когато се обърнеш назад, разбираш колко добър си бил в емоционалната интелигентност да бъдеш част от екип, който преживява трудни времена. Ние доста се поразгледахме последните 3-4 години, един ръст на индустрия, ръст на строителство, ръст на икономика. Така, много компромиси се правиха, но в момента, когато безкомпромисно е в момента, става въпрос за това дали един екип и една организация ще оцелеят или не. И то е свързано с начинът, в който всеки един се държи. Казва, тестът ми е положителен, излизам. Вчера съм работил с двама колеги, минавам хоум офис. Имам приятел, на който тестът му беше положителен. Аз имам служител, който казва на мой приятел съпругата, с нощ е излязъл положителен тест, оставам 2 дена вкъщи, 3 дена, 5 дена, 10 дена. Минавам хоум офис веднага. Хората понякога изпитват страх да не си изгубят работата и стават много обрани и много свити. Социумът ни безспорно се реализира извън къщи. Той е формата на забавление и формата на работа, която имаме. В момента, в който формата на забавление е определено отрязана, ни остава формата на работа и това е нещо, което ни крепи семействата и нас самите, и като самочувствие, като усещане, като емоционален свят, и като стойност и себестойност. Това, което трябва да се направи, е много внимателно да се работи с хората в момента, много, много обективно. Между другото, излезе един много интересен термин, който е наречен servant management в момента. Начина да си подчинен на твоите подчинени и заедно с тях да изнесеш времето на този период от време. Това е емоционална интелигентност и тогава емоциите на хората ще бъдат не консервирани и дори развити в още по-добър аспект. Кога да очакваме и кой от вас е готов да мисли в тази посока добри решения за жилищните сгради, особено по-остаряващия сграден фонд, който имаме в България? Наистина, сякаш работим сгради от бъдещето, а голям процент от нас продължават да живеят в сгради от миналото, с не дори тетрадки, може би нямат, които записват живущите. В много сгради не е ясно кой изобщо жив си. Замислили сте се да имаме лицево разпознаване на входа? Да имаме лицево разпознаване на входа на блока. То се монтира навсякъде. Навсякъде се монтира. Много им удобно на хората това нещо. Включително и роднините си слагат вътре, когато идват бабите за внуците и така нататък. Това е масова практика. Видеодомофонните системи през 2019 година ние имаме взрив в продажбите. Те придобиха толкова чувствителен дял от общия оборот на компанията, че аз бях очуден. Мога да ви дам пример за добавена стойност. Собственик просто излезе, вие го казахте. Собственик на проект, 150 апартамента, Бургас, търси начин да добави стойност и търси начин да направи така, че да е по-социална средата с хората, които закупят апартаменти. И той казва следното нещо. Аз имам нужда от индивидуален проект. Искам домофон, видеодомофон долу, видеодомофон във всеки един апартамент. Когато набереш той първи апартамент, собственика го няма на мобилна апликация да му излиза кой го търси, той да може да се разбере с него. Децата между апартаментите да могат да си говорят. И вместо да слагаме голямата кутия на охранителната система над вратата, да свържаме охранителните детектори към видеодомофонния панел, като после ги обединим заедно и имаме и общото, и частното. Мога да ви кажа, че на база, вероятно 0,3% инвестиция, този човек направи 10% отгоре реализация върху цената на квадратен метър. Така че вие го видяхте, то с телефоните мина и замина и просто остана ежедневие. Нормален начин да го видим и на вратата, и в къщи. Това е начинът, по който се движи света. Мисля, че това е голяма помощ за всички. Тина, като ви слушам, така може да инициирате разговор с държавата. Ще инвестират много пари в саниране на старите сгради. Могат да им сложат и системи за сигурност. Да, сега. Бизнес ниша. Разбрахме се да не влизаме в инженерната част. Отговорът е да, може, прави се, има технологията на три нива и спираме по въпроса. Може ли не може? По отношение на старите, да, може. И се прави. По отношение на старите сгради има една много, много голяма дилема. Между другото, тя във Франция е решена, ако не се лъжа, че всеки един движим имот, всяка една сграда има лайфтайм 70 години, след това трябва да бъде разрушена. За България такава регулация няма. Към момента виждаме, че покрай София и покрай големите домове, градове започна да се строи много. Всеки, който може да намери парцел, цената на парцелите извън населените места и градовете, ако не се лъжа, е с 40% по-високо, отколкото преди COVID.
Апартаментите, много голяма част от тях остават без кой да живее в тях, ако става въпрос за жилищно, за жилищната част. По отношение на това, че има старо строителство, има една идея, която преди време се покрадна и тя беше следната, че това е публично-частно партньорство, което трябва да бъде разработено изключително елегантно и в полза на хората. Замяна на градски имот, апартамент срещу извънградска собственост като терен. И тогава, с течение на времето, може да се намери възможност за някаква такава регулация. Въпросът за панелките стои и той ще остане. По същия начин стои въпросът и със старите индустриални сгради, които са извън употреба, които са дори опасни. И мисля, че тук става въпрос за регулация. Няма да стане въпрос за иновация, става въпрос за регулация. Как си представяте, много клиширан журналистически въпрос, но все пак, как си представяте вашия бизнес след година и след пет? И тук някой каза Тесла и Жигула. Колко голяма ще бъде крачката, която може да бъде направена в рамките на година, като имам предвид всъщност колко бързо се промени средата само за 6 месеца. Знам, че след COVID никой не смее да прави прогнози, но да опитаме оптимистично да гледаме колко голям може да бъде скока, който ще направим по отношение на технологичните решения. Аз не вярвам, че ще видим дигитализиран нотариален акт, изцяло подписан и регистриран всичко онлайн. Не мисля, че ще стигнем до това и след 5 години, но какво е възможно? И също те имат завод, това не може да се случи навсякъде. Да, има много професии и много бизнеси, които адаптацията към flexible office, така както Миро каза, е бъдещето и е неизбежно, но има много сектори, в които това няма как да се случи. Така че ще видим, Анатолий. Ами, хайде да прегледаме индустриите. Производства, логистика, услуги. Абсурд по някакъв начин да лишим хората от техните работни места. Да не говорим за това, че там тренда е растящ. Дай Боже да имаме повече производства, повече логистика, по-добре работеща индустрия и по-добре развити услуги, така че там ще трябва да се преорганизира и да се преосмисли как да се случи, така че този бизнес да стане по-мащабен, по-качествен и едновременно с това дигитално трансформиран. Неизбежно е. По отношение на офисите, на офисните пространства, те ще трябва да решат една парадигма и мисля, че инвеститорите много бързо ще излязат с идеи. По отношение на ритейла, смятам, че ритейл има много скрит потенциал. Изживяването на клиента в определена среда, когато правиш избор на определена стока и така нататък, няма как да бъде заменен с онлайн магазините, които да, те вършат чудесна работа като заменка, така му казват, заменка в такива трудни времена, но в момента, в който превключат, не забравяйте, че сме в изключителна ситуация, това не се е случвало никога. Тя ще приключи и оттам нататък започва решаването и трансформирането на проблемите. По отношение на бизнесите, на всички колеги, аз смятам, че тук съм най-стария, нали? 25 години в бранша е вау, но в същото време мога да ви кажа, че ние работим само с млади хора, гледаме да ги задържим дългосрочно, гледаме да са много, много критични, да са иновативни, да поемат отговорност в същото време. Всъщност, интересното за традиционните бизнеси ще бъде, че те ще трябва да си преосмислят и да си пренапишат историята отново по един и по-добър начин. Така че ще трябва да се държат като стартъп. А иначе към вас, колеги, позволявам си да споделя нещо, което е натрупано с така доста усилия, безсънни нощи. Упоритост, качество, коректност, много вариантност. Никога не излизате само с една идея или само с едно решение. Хората работят в този бранш на база доверие и репутация. И той е много тежък. Това е един think tank, който много рядко можеш да видиш цялата му същност. Това е една екосистема от много сериозни компании, които имат изключително високи очаквания и изисквания. Дано да ги покрием всички ние, защото започва next level на real estate и строителството в тази държава. И property management и дигитализация като начин, по който да го управляваш, да го създадеш, после да го апгрейдваш и да го поддържаш винаги свежо, интересно, атрактивно, практично, сигурно и безопасно. Това е, което можех да кажа.